И здравейте, приятели! Това е вторият клип. Да, тогава се обърках, когато ви казах, че това е първият ми клип в канала ми. Не беше първият ми клип, а ми беше... В смисъл, аз ще го кача в един от двата наименования на моите канали. Имам два канала с наименования и ще видя, може един ден да го сменя. Ще видим планата. И така. Не се знае кога ще кача този клип, защото не се знае просто. Имам задължения и не се знае. Днес може би ще почна да кача първия, защото и първия не съм го качила, но втория ще се качи след един-два дни или след един, няма значение. И това е фокусът, който искам да ви покажа днес. Много елементарен, лесен и ще ви покажа сега. Какво правя? Правите Refresh File. С разкритието, разбира се. И зрител си избира карта, да речем тази. Спомнете, аз я гледам. И да сложи където иска в тестето, да речем, слага тук. Така, тук. И да се подравна тестето и да речем, че зрителът иска да цепи някъде, да каже тук. Да цепи и да разбира какво е тестето. Ето, пълно си го разбърква. И сега с малко магия ще избера две карти, които ще ми помогнат. Ето ги тях двете. Вале с пъти, вале пика. Слагате ги ето така. И казвате на 3 дърпо. 1, 2, 3. Извадиха една карта от тестето. А коя ли може да е тя? Да, точно вашата. Как се прави този трик? Много лесен и е интересен. Има. Да. И ги поставяте някъде в тестето и казвате, че зрител трябва да си избере карта, да речем ето тази. Не, каквито искате карта може да изберете, за да намерят самите с пътя. Ето. И трябва да ми каже някой къде да сложа. Да речем, ще си избира да сложим къде. Тук. При Жокера. Нищо, това не е значение. Правите брейк, както казвам аз. Може би в клипа ми се видя, да, малко може би. Ето и държите брейк, казвате, сега ще... Ето, подравнявам си хубаво тестето. Казвате, сега ще цепя някъде и цепите точно на брейка. Аз така си го правя. Правите форс, но отдолу, нали, отдолу форс правите. Право ето така. И какво означава форс? И форс е то принцип, не знам дали беше да запомниш най-долната карта отгоре или и двете. Но ето така пускате карти, обикновено да не пускате най-горната. И после вече две или три карти, или по-малък брой, пускате едната и после, извинете за прекъсването, но трябваше нещо да направя. И нали, както казахме, така са двете карти и приплъзвате, ето как ги държите, приплъзвате и поставяте. Ще има най-вероятно урок за това, даже сега ще го покажа. Така. И може това да направите, просто слагате, пускате, но така няма да стане. С това, ето, вашата карта, тя се остава отгоре, пускате. Две карти, примерно, си останали, така и така. Лесно е. Няма да имам време да качвам такъв, затова не се надявайте.
разбрахте. И сега избирате си две карти от тестето. Нека пак да са тези същите, които аз се избрах, защото те са ми две. Значи на кой. Слагате валето, пика примерно отгоре, а валет с пътия. И задния. И взимате тестето. Ето така. И задния. Значи сега ще обясна. Както са така двете карти и с задни. Ето така е вие тестето, обаче сега ще обърна отзад да ви покажа какво е движението. С средният, чакайте, да, с средният и безимения бутате картата. Бутате картата и като я бутате, взимате и трите. Ето сега ще. Просто не мога да ви обясня много добре, защото това е трудно за обясня. Гледайте как изглежда бързо. Като взимате и трите карти. Ето вижте. Сега. Ето го валя пика отгоре. Скаратал съм ръката като турците. И ето го валет пика отгоре. Валет с пътия отдолу. И така, като приплъзнете, трябва малко да се вижда горната да видите. И нали като приплъзнете с тези пръсти, взимате и така и трите карти. Видяхте ли? Сега мисля, че се видя добре. И нали те са така се обърнати тази обратна и така. Казвате, хванаха една карта, коя ли може да е тя и казвате, че е тяхната. Да, може с всякакви разбърквания, но трябва да дойде една отдолу карта задължително. Е това. И надявам се да ви е харесал фокуса. Това е вторият трик от моя канал и ще ви помоля, ако сте гледали вече моите клипове и са ви харесали и не сте и искате да се абонирате, но всеки път забравяте, моля да се абонирате за моя канал и така и да се абонирате. И това беше от мен и довиждане до следващия път.